Здравейте, приятели! Аз съм брат Ники, пак съм сам с въпросите, пак брояни. Стаята тясна, умът ми шумен, по тавана сенки, по лицето дим. Пише си греховете в стар тефтер, всяка нощ часата, утрото не ве. Търся знак по пътя, дето сам си избрах. Всяка крачка рана, всяка дума грях. Гледам се в прозореца, не знам кой съм аз. Ако спра за миг, ще ми стигне ли кураж? Ще намеря ли покой за моята душа? Ще ме чуе ли някой, ако спра да крещя? Между кръста и лъскавия грях как вървя? Ще намеря ли покой? Ще намеря ли покой за моята душа? Пратя по проблеми, ала всеки сам, всеки с други дяволи под своя храм. Мама пита тихо, сине, как си днес? Отговарям супера, отвътре стрес. Сметки и обиди, стари рани, нови страх. В джоба дребни, в гърдите тежък прах. Казваш, ще се оправиш, да звучи лесно, ала нощем тия думи свършват бързо, честно. Ще намеря ли покой за моята душа? Ще ме чуе ли някой, ако спра да крещя? Между кръста и лъскавия грях как вървя? Ще намеря ли покой? Ще намеря ли покой за моята душа? Ако падна, вдигни ме, Господи, кожа гориш ли ме? Аз съм брат Ники, сред боката сяде. Ако светнеш лампа в този мрак, аз ще видя пътя. Само ми дай знак, че не си ме забравил в шума. Ще намеря ли покой за моята душа? Ще ме чуе ли някой, ако спра да крещя? Между кръста и лъскавия грях как вървя? Ще намеря ли покой? Ще намеря ли покой за моята душа?